да я пускам? А? Да, бе. Айде я штуката. Казвай, защото да я вкарвам ли вътре? Да, пускай штуката. Оп, чай, че тук има едно пидеращенце. Ще го хвана. Оп, штуката и ние. Ще да взема да я снимам. Сега да не се закачи някой от тия. Ще ги оставя тук. Ето ги. Тук пак ми кълви. И ще ги пускам. Шаранче. Ето то тръгна. Още едно шаранче малко. Иска да бяга. И штуката. Ще му хапи, бе. Ето я. Готово. И все пак плувката ми още кълви.